И какво става, хора? Добре дошли в днешното видео. Аз съм Митко и както сте разбрали най-вероятно от заглавието, в днешното видео ще играем на Hay Day отново част 3. Така, нека да започваме. Виждам, че културите от миналия път. Всичко е по-расо. Двама клиенти, кокошките и те. Айде, оп! Ще направя същата грешка. Абе, брат, бягай, бе, пак ли ще ми правиш, че е глупост? Добре, разбрах, там, бяга от тук. От сега намалям си звука на чертичка, е така. Защото в предишното видео на World Soccer Champs беше прекалено силно звука и при обработката направо ми писнаха ушите. Не знам вие как го чувате. Охо, тук квестове, работи, глупости, охо. Така, диамантчета, тук имаме нещо. Охо, имаме тинти фри. Имаме фри тинти и 10 джема. Джема се наричаха или диаманта, аре диаманта ще ги наричаме. Добре бе, брата, разбрах. Няма да пипам се. Този иска хляб. 3 хляба, бе. Да, бе. Ще ги дам. Ма другия път. Този... Нямам тук. Махи са много. Тъй. Добре, е това. Е това най-вероятно ще. Не, това е. Не бе, грешното. Опа. Така. Не ми забивай, бе. Чакай, бе. Защо така ми забива? Пак ли ще ми... Добре. Айде. Давам ти ги. Така. Тези ги храних. Кокошките и тях ще ги нахраня. Нямам храна за каравите. Аз нямам такова. Много мадърс. Добре, нека да използваме TNT-то. Да, то на тези големите можеше. Я пора да видя тук има нещо интересно. Не, бе, брат! Не, ти падна. Защо? Добре. Почвам. Пшеница. Вижте, възможно най-скъпо. Така да изкараме парички. Панички събирам. Така. Добре. Айде, да се вземете на всичко. И отивам да търгувам. Те най-вероятно вече са го взели, но това мене хич ми не дреме. Ето тук, тъй като гледам. Добре. Фанахме тук намаление. Баси парцела има тъс. Нещо ефтинко. На тази страница няма. Правилно тук, като видя, веднага натискам
Няма, бе, всичко си изкупиха те с прасета, ще отида на последната. Няма тук. Тук. Защо, бе? Добре, фанах две. Там видях и царевица на едно. Ено това. Не! Защо? Защо? Бахте, колко пари. Време да продадем и останалата. Защо така с царевицата, бе? Царевицата може да я продаде за още по-скъпо, бе. Така малко място като събота. И то няма да има царевица, разбира се. Не, аз съм голям кърък. Гледай. Направил съм си огромен кърък. Сега остави видеото да не се записва и ще поводея. Почвам да се отчаявам от живота си. Добре, бе, виж колко нови оферти има. Защо? Фанахме нещо. Фанахме най-глупавата оферта, но поне фанахме. Аз вече се отчаях, бе. Капа винаги всичко ще е изкупено, бе. Пред това пак е ефтин. Насам вече няма как да са го изкупили. Стига, бе! Аз съм голям кръг. И гледай, бе, никой даже не е го купил. Не, царевица ми трябва. Аре, бе, що никой не го купува, бе? Не отивах на грешното. Това е пак ефтин. А то нормално да си го продават от едно такова. Гледай, бе. Да имаш и да... Значи аз го... Път другото с царевица. Аз не искам да я гледам, бе. Какво иска тази сега? Yes, нов левел. Нямам тука. Махай се тука. Махай, къж. Не, бе, аз имах две машини, не съм си ги купил, бе. Аз стои трябва да си го купя. Оп, ето и дърво. Съм. Айде! Какво ще ни се падне? Добре, това не знаеш, че го има.
Дъска. Добре, това ще ни е от полза, но... Айде. Айде! Айде, ма за нещо яко. Добре, що годе... Окей. Айде. Да видим. Трети път за щастие дали ще имам късмет. Не ми явно не. Не, няма да игра на той вече. Това е като казино. Бяга от тук, бе. Не исках така да го правя. Се и останалата царевица. Да, бе, за двете кишти там 144, аз даже нямам толкова. Стига се препълвало! Трябва да си купа 300 пъти по-голямо такова. Бас тъпотията, аз тъмън имам нещо да го... Да го направи, то... Какво решава да се избазика с мен? Аре, няма ли някоя крава? О, мога да апгрейдна това. Ще го апгрейдна. Ама това ме интересува. Ами, това ще го апгрейдна. За да може да събирам все повече бокуци. Аре, някой да го купи. Аре, плиз. Не, бе, не искам той да... Мах се тук, бе. Къж? Добре. Ще махна на тази оферта. Или пък... Ще добавя вестник. Се надявам някой най-накрая да вземе да я купи. Защото... Аз как погледам, бе, аз изобщо... Ма нямам такова. Те всичко изкупиха тези прасета. Охо! Охо, ма... Охо! Само мога го видя. Защо? Махи са тук. Аз кой лева бяга? Аз съм лева. Чакай да се дръпна малко камерката, за да може да виждате кой лева съм. Аз какво ще иска? Айде, левче. Взимай. Махи се тук. Къш. Аз ето и не мога да си го жена, бе. Печа. О! Аре, бе. Бе. Взех едното. Аз направо ще будя. Максимална цена. Тази вичка. Тъмън увеличих до края цената и излязах. Пирончета! Уау, не ми трябват. Не, може и да ми трябва. Да, трябват ми. Моля да дам джем. Те са точно 24. Не. Пък то ще трябва.
Ари път другото с цареви Джанго да е. Не. Аз как да изкарам пари? Брат, махни се от тука! И сега да виж, нямам ли продукция. Но то път това сигурно ще се го взели. Не са. Това взели ли са? Що и се очудвам? Брат, трябва тя на последната страница. Не, те са изкупили всичко. Те са изкупили всичко. Майко. Хора, изкарахме ангелите. Каква е тъй врата, бе? Тук пахите. 1 хляб за 6 такива. Мисля, че трябва да е. Що го да е ефтино? Вау, вестника свърши. Аре, кажи ми, че нещо са купили от мене. Аз докато бях препълнен с пшеница. Царец. Добре, бе, верно ли няма? Тук ми трябва. Я? Ама това не е открито. След 5 часа ще стане. Ни писука, бе. Бяга тук, бе. И освен да пусна се правят тук хлябове, да се прави всичко. И да. Да, хора. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, ударете мощно лайк бутона, абонирайте се за канала, напишете коментар на коя друга игра искате да играе за телефон, може и за компютър, или и го споделете с приятел, ако искате и той да се забавлява заедно с вас. Аз бях Митко, мен чао и до следващия път.